Уважаеми зрители, както ви казах в анонса на днешното издание, тази вечер ни гостуват, как да кажа, кралете на диското в България. Те нямат нужда от представяне, но все пак да ги кажа, казвам добър вечер на легендарните брати Аргирови. Благовест и Светослав Аргирови. Добър вечер. Добър вечер. Благодарим за поканата. Така, страхотен жест. Вие сте едни от звездите на България. Какво ви води в Петрич? Ами, повода е едно частно парти, всъщност, което така стана чрез нашия голям приятел Светлио Лобушки. Той ви е поканил? Ами не, всъщност негови приятели ни поканиха, но той беше връзката, която ни свърза с хората, които са ни поканили. Вие за първи път ли идвате в Петрич? О, не. Ние сме идвали много пъти, ама преди промените. Тогава. Преди демокрацията. Преди демокрацията сме идвали поне 2-3 пъти, а също много често идвахме в Петрич, защото ходихме и при Леле Ванга. Бог да е прости. Ще разкажете, а вие сте се срещали с... Поне 4-5 пъти. Ще ни разкажете за тези срещи. Тук е само уместно да набия канчето на управниците в този град през годините, не само сегашните. Как може, вие не сте участвали в тук местните музикални фестивали? Сега, според мен не дай да им набиваш канчето, защото брат ми 22 години живея в Норвегия. Така че той беше в чужбина. И тъй като хората знаят всички, че не сме двамата в България, може би за това не са ни поканили. По принцип, търсили ли са ви? Не, не са ни търсили, но сигурно ще ни потърсят хората. Но това е направо скандално това нещо. Звездите, вие сте, сега казвам ви нещо много лично. Аз съм израснал, между другото, поколение българи са израснали с вашите песни. Вие бяхте в детските ми години фаворити. Много ви се радвах и ви се кефих с тогава за времето си звучахте адски модерно и актуално. С вашите диско елементи. Да, ние бяхме привилегировани, защото и двамата сме професионални музиканти. И общо взето бяхме затворили целия кръг. Заедно правихме аранжиментите и свирахме си сами песните, аранжирахме ги. Пишехме голяма част от песните ни и сме работили с изключителни поети като Михаил Белчев, като Петър Анастасов, като Георги Борисов, Александър Петров. Все титани. Петър Москов. Петър Москов. Александър Петров, лека му пръст, той май почина. Не. С кой се бъркам тогава? С един от... Дамянов, може. Не. Валери Петров. Не, Валери Петров. Един от къде беше барда на СДС песните едно време. Жоро Мич. Георги Мич. Друг се бъркам, няма значение. И както и да е. И вие толкова години на музикалната сцена, скоро гледах един ваше гостуване по нова телевизия. Имате идея да се върнете отново на музикалната сцена в България. Имаше такива опити с Готе. Много да, Готе, тя беше 97-та година. Това е първото ни завръщане, беше много успешно. Сега общо взето от... Избихте рибата с това парче тогава. Благодаря. От почти 3 години така се върнахме на музикалната сцена, активни сме, правим нови песни. Ще има ли нещо ново? Тук пред витрения разговор говорихме, ще посветите ли една песен на страхотна беласица? Ще помислим. Това е може да направим нещо с Светли Лобушки. Това е интересна идея. Да. Интересна ще идея. Помислим. Тази планина има много история. Да, тук на няколко граници е. Трябва нещо международно да създаде, така че да настръхнат и гърци, и македонци, и българи. Ами ние харесвахме много Тоше Пройски, Бог да го прости. За мен той беше един страхотен певец, но за съжаление си отиде млад. Да, трябва си не на време. Така му е било писано. Много талантлив човек. Бог да го прости. Да. Вашите емблематични песни като Залез и Замириса на море, Избрах точно вас, една много песен дуетна с Роси Кирилова. Поколение българи са израснали за вашите песни. Когато казах, че вие ще идвате в Петрич, така сте се набили в съзнанието на хората, такова величие звездно в съзнанието на хората, че те не повярваха, че вие ще дойдете в Петрич. Защо?
Ми хората не вярват. Защо да не дойдем? Толкова е хубав град. Ето сега го ни поканат и вашите хора тук на този фестивал. Какъв фестивал? Това има, имаме тук фестивал Златен Кестен. Супер. Има фестивал Бела Рок, ама заради COVID и тия истории и всичко замръзна. Сега тръгват нещата. Полека, полека ще тръгнат нещата. Как гледате на вашата слава тук в България? Ами, гледаме с усмивка. Вие сте любимци на поколение българи. С усмивка, благодаря ви. Смятаме, че не сме по-различни от всички нормални хора. Ние сме земни хора и много се радваме, когато усетим в публиката, че те харесват това, което правим. Това е. Всъщност, ние музикантите правим всичко за публиката. Не ви ли дразни факта, примерно, ако се разхождате в София, да кажа, това ви коментира така? Еми, това е професията. Част от играта, да. Спират ни, искат да се снимат с нас, коментари чуваме. За щастие повечето са положителни. И аз не мога да допусна, че някой с лошо мога да коментира. Не, за сега такова нещо не ми се случва. Вашите клипове, които сме гледали и концерти, винаги излъчвате позитивност. Стремим се, да, точно това е посланието към хората. И успяхте при всички тия кризи, които преживяхме през годините, да запазите тази позитивност за вас. Радваме се, че мислите така. Е, сега идвам, вие знаете, за първи път се срещнахме преди записа на това предаване и веднага сте готови да откликнете нашата молба за интервю. Но като други звезди, голямата работа, те ще започнат претенции, капризи, па тука, па така. Ами, това е въпрос на интелект, според мен. Човек трябва да сиди здраво да е стъпил на земята. Всички хора сме еднакви. Един си изкарва хляба с пеене, друг си изкарва хляба с журналистика. Така че така наречената звездомания, според мен, не е положително качество. И за нас не е присъща. Ние смятаме, че хората сме равни, можем да общуваме с всички хора нормално, без никакво притеснение. Така че това е нашето вере. По този начин разбираме живота. Така и сега, не да ви набия канчето, а просто ми е било интересно. Единия си намери норвежка, другия румънка. Нема ли българки тук, македонки тук в тия край? Можаха ли си? Ами, търсихме не можаха. Търсихме не можаха. Ами то, както се казва, това е съдба. Не пита. Просто видяхме ги нашите жени. Аз съм с моята жена 33 години вече. Щастливи сме, разбираме се, въпреки че разликата в менталитета между норвежката и българина е огромна, но за щастие ние двамата с нея сме така доста търпеливи хора и нямаме никакви проблеми вече. А как се запознахте? Мен ми е любито, защото аз търса жена и искам да мога да ме цветнете. Ами, как се запознахме? Ние пътувахме на тур в Норвегия. А, и там. И една вечер свирихме по клубове и една вечер в клуба дойдоха 6 хубави момичета, жена ми беше една от тях. И така стана заварката, както се казва. И от тогава сме заедно. Каза, че тя ще е. Аз като я видях и казах, това е жена ми. А при вас как се случи тази история? В Румъния? Ми... Да не са по тия букурешките, революционните времена? Не обичам... Да не е бил! Не обичам революцията. Обичам спокойствие. Спомням с там 60 години, 10 години на края. Да. Ами ние не се запознахме с Лили, така се казва, моята съпруга в Румъния. Не. Запознахме се в Италия и после дойдохме в България. На нея много и харесва България. Те са много близки като душевност до нас. Не. Източно православни са. Така че смятам, че имам голям късмет. На мен това ми е втори брак. Аз 7 години бях женен също за норвежка. Имам голям син в Норвегия, военен пилот. И общо взето и двамата сме. Имаме мъжкиче, да. Той има един син, аз имам двама сина. Да. От двете жени по едно. Да. Така че това е живот. Много ви се радвам, защото, нали ви казвам, бяхте един от моите фаворити в детските години. Като казахте, че сте били тук в Петрич през годините, срещали сте се с Леле Ванга. Да. Как я възприемате тази жена? Защото в повечето обществено съзнание не едни я възприемат като действително човек, който има више някакъв талант, други подхождат с резерви към нея. Вие как погледнахте на нея? Ние смятаме, че тя е един феномен. Да. И общо взето всичките ни срещи с нея
каквото е могла, винаги ни е помагала. Ама наистина ни е помагала. Някой ли ви насочи или вие решихте, че ще ние решихме така. Да. Имахме някакви проблеми и нашия импресарио тогава, Киро Иванов, каза да е дотим при Ванга. И така... Сприятелихме се. Сприятелихме се, всяка година идахме при нея. Пеехме и на два гласа. И какво се казва, Леле Ванга, идва тук звездите на България? Не мога да кажа. Или вие тогава не бяхте вече звезди? Не, бяхме популярни, известни. Даже аз се сещам един случай с Леле Ванга, последния път, когато я видях. Да. Аз заведах жена ми при нея и казах, Леле Ванги, това е жена ми. Тя каза, аз я видях още като влезе. Жена ти е ангел. Няма да я лъжи, що че пукнеш. Але, какво не си ми казал? Един наш приятел, архитект Калиндиков, който е голям ценител на женската красота, каза, бе, човек, тя те е проклела, не трябваше да ходи да ни поглежда чужда жена. Нашите артистични среди, все пак това е нещо, което е необичайно. Да. Съгласен ли си? Така е, така е. Леле Ванга... Тя ми го каза това и аз я внимавам много, защото каквото ни е казала тя, всичко е стало. Да. Така ли? Абсолютно. Имахме проблеми с едни инструменти и отидахме при нея и тя каза, бе, ще отидете при най-големия ви началник. Ние се чудихме кой е тогава. Беше Георги Йорданов, председател на Комитета за култура и наистина той ни помогна. Така че... Защото като кажат най-големия началник, казва, че Господ е най-големия началник. Той кой ли беше? Не, тя каза най-големия началник на културата. И тогава... Да. Беше права, беше права. Освен Светослав Лобошки, който тук е титан за нашия район, ние много си го цениме и уважаваме. Кои са други петричани по-известни, с които имате сте работили? Аз си спомням Коцито Лялев тогава, ние като идвахме, той беше диджей. Той беше известен диджей. Тук в района? Тук, да. Аз не го знам. Петрич. Да, да, Петрич, да. С него сте... Да. Бяхме приятели, да. Други петричани по-известни, не знаете. Моята жена има голяма приятелка тук, Мариола. Ага, от Петрич. От Петрич, да. С която се виждат от време на време. А от кога ви партнирате с Светослав Лобошки? Ами ние, всъщност, не чак от толкова отдавна, мисля, че за първи път се запознахме, когато записахме парчето Кесара, нали така? Да, точно така. Кесара, това е... Това е новото парче, което записахме с Орлин Горанов, Орлин Павлов, Марги Хранова, Катето Евро, Жоро Мамалев. Той е един много слънчев човек, много земен човек. Много готин човек. Много готин и няма как да не станеш приятел. И много добър музикант и композитор. Да. И аранжор. Е, това го знаем. Просто ми е интересно пък как такива величия като вас си партнират с него. Много лесно. Много лесно и с огромно удоволствие. Не е труден за... Не. Слънчев човек, усмихнат винаги в добро. Такива са петричани, слънчеви и позитивни хора, и като вас. Пак ще идваме, значи. Обещавате. Да, ще дойде, да. Партньорството ви с Роси Кирула, как се случиха тия неща? Ами тогава... Вие ли си ги избирате дуети? Вие нямате между от много дуети. Не, ние не ги избрахме тогава нашите продуценти, Киро Иванов и Георги Начев, на Роси Кирилова. Те тогава, това първата ни песен, избрах нарочно вас. Беше по тяхна инициатива. А, по тяхна инициатива. Да. Тя е една от най-любимите ми песни. Да. И той, Георги Начев, той е съпруг на Роси Кирилова. Тогава написа много бързо и текста, защото тя е с преводна песен. Да. И с една много известна. Много как? Тя е една от емблематичните песни преди 89-та година. Така е. Така след 89-та година си партнирате с Дует Мания. Как случиха там тия истории? Ами, Питам ви за тях, защото те са били тук гости, Дует Мания. Много ги харесвам и тях. Много и ние ги харесвам. Красиви, да, млади момичета, много талантливи. Ние сме големи приятели с тях. Предложението за общата ни песен подарък беше от тяхна инициатива. Домо Цветков написа музиката, Стефан Стефанов е автор на текста. Всичко беше много спонтанно и при нас така стават нещата, спонтанно и... А мислили сте за варианта, аз нямам спомен, поправете ме ако греша, да имате дует с Жоро Христов. Не сме мислили, приятели сме с Жоро. Да. Ще помислим. Защото той също е една от емблемите. Жоро е 82-та година. Много добър. И той има много успешни дуети с Роси Кирилова. И с Роси Кирилова, да. И с Нели Рангелова има той дуети. Да, с нея не са толкова популярни, както имам с Роси Кирилова. Най-популярни са с Роси Кирилова.
Еми сега най-новата ни песен ще бъде изненада с една много добра певица. Така ли? И много голяма наша приятелка. Тук септември месец. Септември ще излезе. Вече е готова, сега лятото ще заснеме клипа. Значи имаме новина тук в студиото. Имаме новина, да. Чакайте нова песен с една много любима и известна певица на всички. Е, не можем ли да го кажем или не? Не, не може, за съжаление. А премиерата ще бъде по плана в София? Премиерата ще бъде на 1 октомври в София. Мале, настръхва много парче. В какви мотиви ще бъде? Балада ли ще бъде? Пак не, и денс вариант? Не, балада денс не е и денс, нещо средно. Средно. Е, нищо де пак е нещо ало, живо. Ало, замирисва на море. Така ли? Да. Тази песен как се учи? Тази песен има много интересна история. Поредният албум, който записваме, ние винаги взимахме песни от Стефан Димитров, който е написал, може би, едни от най-хубавите ми песни. И отиваме от тях. И той започна да ни свири различни песни, една от които беше Замирисва на море. И ние харесахме много. Той каза на момчета, тя е музика за филм. Mm-hmm. И казах, няма нищо, ще направим. Записахме текста на Георги Борисов и стана голям хит. Общо взето хората, като заминават винаги на море, си пускат Замирисва на море в колата, докато пътуват. За една песен, когато е писано да стане хит, Това е божа работа. Вие сте първо от нас други близнаци, не знам, в България, които да са толкова успешни и наложени през годините, но вие оставате с ярко творчество. Песни, които са любими за поколения българи. Благодаря. Благодарим. Как гледате на съвременните музиканти? Ами, по принцип, има съвремени български музиканти, които... Опитват се да държат фронта. Държат фронта. Всичко е много по-различно от времето, когато... Е, нормално, звученето е друго. Звученето е съвсем друго, младите хора са... Вкусът е съвсем друг. Да, но вече с вашите песни, нови песни, вие улавяте на съвременния вкус. Харесва се, допадат. Опитваме се. Много е важно песните да са насочени към... Те, разбира се, са насочени към целия спектър на публиката, но много е важно един певец да знае неговите почитатели горе-долу, какъв е неговият таргет и да сега новите песни да са насочени към този таргет. Да. Сега, ако всички ги харесват, това е чудесно. Да. Но по принцип така смятаме, че трябва да се действа. Винаги има една разлика във вкуса между най-младите, говорим 15-18 години, където са Дара, Павел и Венц и Венц. След това оттам нататък... Папи Ханс. Да. Оттам нататък вече говорим... От 25 нагоре. От 25 до 45, нагоре до 45, където са, да кажем, Мария Илиева, Любо Киров, графа, Орлин Павлов. Да, съвременните звезди. Да, и оттам нататък вече идва нашия ред. Георги Христов, Васил Найденов, ние, Лили Иванова. Да. Не, Лили Иванова, аз се убедих, че тя е невероятен феномен. Не, общо взето всички я харесват. Да. Концертите. И младите я харесват. И младите я харесват. Да. И ние бяхме съвсем не скоро, преди нова година и сме големи приятели с Лили Иванова и това за нас е огромна чест. И често се виждаме, вечеряме заедно, обменяме мисли и в тази връзка тя ни покани на концертите си в зала 1 на НДК. Тя се прави турне из цялата страна. Прави турне, да. Като е невероятно успешно. Като говорим за турне, вие не мислите ли за нещо тази посока? Ние, след тази COVID-криза, къде? Ние от ноември започва цяла година, следващата година. Турнета. Ще празнуваме 40 години, братя. Мале, Jesus. Правиме нов албум. Да. Книга пише наш известен журналист за нас, която премиерата на албума и на книгата заедно с, с пилотната песен, която казахме на 1 октомври ще бъде промоцията в София. И след това се надяваме да направим едно голямо турне из цяла България. Обещавате тук пред зрителите на телевизия БАЦ в това турне да включите и Петрич. Тук в Петрич има първо много фестивали. Да. И това е такъв, освен, не знаете, че освен, че туристически град. Идват от Гърция, от Македония. Да. Еми ще чакаме да ни поканите на някой фестивал.
Ето, не, ние ви каним да включите в турнето си и Петис. Добре, добре. Тук ще дойдат от Гоце Делчев, от Сандански, браво, от Целтори. Гърци ще дойдат, като разберат за вас. Има много българи, които живеят в Гърция. Да, Между другото, бяхме в, тук в Северна Гърция, Орфиньо. Орфиньо. Да. И там има една гробница са открили, за която предполагат, че или на Александър Велики, или на негов полководец. Не. И даже там кмета на грачето ни позволиха ни да влеземе вътре да я видим. Тя още не е открита за туристи. Ще го готва това за хора. И гърците са много силни в това отношение. Те са много силни. От нищо нещо правят. Да, тук често го казваме. Къде е пред наломир и те правят пари от това нещо. Казваме на така малко група. Да, да. Ние още имаме да случим, да случим от гърци и от турци. Да. Добре, финално изречение, значи вие хвърляте бомбата с ново парче, което ще бъде презентирано 1 октомври. Точно. Нямаме търпение вече да чуем това парче. Може да го завъртиме по медиите още от 15 септември. Ще видим. Ще видим се. Така, всичко е планирано. Живот и здраве. Да сме живи и здраве. Така. Финално изречение. Петришка, как го приемате този град? Какви впечатления сте от този град? Ние от 2 часа сме тук в Петрич, но в компанията на Светлио. Само за позитивни случаи. Сега отиваме да едем домати, прочутите петрички домати. Сега не са, те са оранжерини. Давате юли и август да видите за какво значи петрички домати. Добре. Сега са оранжерини и са толкова. Така, благодаря ви. Това беше страхотен жест да гостувате за Петрич, на телевизия Бац и предаването Гласът на Петрич. Обещавате тази песен да я завъртим и в ефира на телевизия Бац, новата песен. Обещавате. Обещавам. Така, специални гости тази вечер в ефира на телевизия Бац и предаването Гласът на Петрич, Светослав и Благовест Рагирови. Кралете на диското в България бяха гости тази вечер. Благодаря ви. И ние благодарим.